samo ide dobro. Ima li dva često slovo, što je ljubo zeskiče? Благослови, Владико! Благословен е нашият Бог, всякога, сега и винаги, во веки веков. Амин! Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благослави душо моя Господа, Господи Боже мой, Ти си дивно велик, със слава и величие си облечен. Ти се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра. Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш пъците своя колесница, шествуваш върху ветрени криле. Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци и свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините. От твоята заплаха те бягат, от гласа на твоя гръм бърже отминават. Възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планините кът води, поят всички полски зверове. Дивите осли отоляват жаждата си, при тях обитават птици небесни и сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които Той насъди. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали, убежища на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тамата и става нощ. През нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта.
колко са многобройни делата ти, Господи. Всичко си направил премъдро. Земята е пълна с твои произведения, а това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от тебе чакат да им дадеш храната овреме. Даваш им, приемат, отваряш ръката си, насищат се с благо. Скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръста си се връщат. Пратиш духа си, създават се и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе. Добре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот. Ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа, да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославия и душо моя, Господа, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нине и присне во веки веков. Амин. Алилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Мир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За мира от небето и за спасението на нашите души, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За мира на целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви и единението на всички, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този свят храм и за уния, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За святейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх Български, за преосвещение наш епископ Поликарп Белоградчишки. Господи, помилуй. За честното свещенство, за дяконството в Христа, за всички църковно служители и народа на Господа да се помоли. За благочестивите и православни християни, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, за моя страна и за тия, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове, и за мирни времена на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилвай и запази ни, Боже, със Твоята благодат. Поменем заедно с всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и винаги Дева Мария,
нека сам и себе си един другиго и целия си живот на Христа Бога да даде. Защото на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги, и во веки веков. No.
потерпех тя, Господи, потерпе душа моя, слово Твое пова душа моя на Господа. По образу бив Божию и по подобию от начала создания все блажене, образа достойны соблюсти, поштался еси, помимством все благочестивым, и ума чистою, и святости, и страстей воздержанием, и соблюдением Христових велений, и благочестия пребогате. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Oh!
велики, прокивен гласос ми, не отврати лица Твоего от отрока Твоего, яко скорблю, скоро услышим я, вон ми души моей и избавию. Спасение Твое, Боже, да примет мя. Не отврати лица, лица Твоего. Oh,
Христос, молим Ти се, чуй ни и помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Да се нежа безнажне, отвид митрополит Софийски патриарх български, още се за просвещени наши епископ Полицар, Грачишки, още се молим за всички братя и за всички християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милостив и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги и вовек и веков. Амин. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Да изпълним вечерната си молитва към Господа. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благота. Защото си благ и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Амир все. Amen.
бъде благословена и препрославлена властта на Твоето царство, на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги и във вечни векове. Thank you.
сега отпускаш Твой раб, Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ, Израиля. На много лета просвещение, Владико, Свети Божи, свети крепки, свети безсмъртни, помила нас. Свети Божи, свети крепки, свети безсмъртни, помила нас. Свети Божи, свети крепки, свети безсмъртни, помила нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и вовеки веков. Амин. Пресвятая Троица, помила нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззаконие наше. Свети, посвети и изцели немощи наши. Имене Твое го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Всички заедно. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и вовеки веков. Амин. Богородице, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и вовеки веков. Амин. Честнейшо херовим и славнейшо безсравнение серафим, без изтление Бога слава рочую, сущо Богородицу Тя величаем. Имене Господне благослови, Владико.
Сей благословен Христос, Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Небесний Царю, благочестивия български народ укрепи, вярата утверди, народите укроти, света умири. Тоя свети храм добре запази, по-рано отишлите си наши отци и братя вселенията на праведните настани, и нас покаяние и изповед приеми, защото си благ и човеколюбец. Аминь. Господи и владико на моя живот, не ми давай дух на бездействие, униние, властолюбие и празнословие. Дух на целомъдрие, смиреномъдрие, търпение, любов, дарувай на мене, Твоя раб. Да, Господи Царю, дарувай ми да виждам моите прегрешения и да не осъждам брата си, защото си благословен по веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни присвяй веки веков, амин! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Владико Благослови! Христос, истинният Бог наш, молитва ми пречисти пред непорочния святия Своя Матер. Председателство си честих небесни си обезплотник, молитвен си славник и всехвалник апостол, свети славник и добропобедник, мученик, преподобник и богоносник отец наши, свети кръвно апостол и славено български просветители Методий Кирила, святаго боговерного царя Бориса Михайля Покрестителя и живо свети отца нашего Климент архиепископ Охридского чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Йоанна Пустино жителя Рилского чудотворца, свети великомученици недели, Светаго Боговенчанного кръля Стефана Милотина, светики праведник Боготец Йокима Яни и преподобного изповедника отца нашего Прокопия Декаполита и Гожи памет совершаем и всех светих помилуйте спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амин. Ваше високо преподобие, отец архимандрит Василий, Протосингел на Софийска митрополия, Ваше високо преподобие отец архимандрит Евтимий, духовен надзорник на Софийска епархия, боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри. Намираме се на самия праг на Великия пост. Това е време, както всички знаем, духовно да се обогатим с добродетели, с подвиг, за да посрещнем с чисти тела, с чисти души славното възкресение на Господа нашего Иисуса Христа. За начало на тези дни имаме благословението на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит. Негово слово, което е свързано с неделя Сиропусна, неделята на всеопрощението, което ми позволете да прочета от Негово име пред всички вас. Боголюбиви отци, обични в Господа, братя и сестри, в самото навечерие на Светата и Велика Четирдесятница, Църквата майчински ни приканва и към последното, завършително и най-важно действие от подготовката за встъпването ни в този спасителен пост, акта на взаимното всеопрощение. Днес искаме и даваме прошка, следвайки по този начин заръченото ни от самия Господ и Спасител Иисус Христос, от Неговите апостоли и ученици, от всички богопросветени подвижници и божиугодници,
от всички времена не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъдени. Прощавайте и простени ще бъдете. Когато прощаваме, се освобождаваме от тежеста на онова, което е натрупано в душата и което спъва естествения ни устрем към Бога и висините. Когато знаем, че сме простени, усещаме лекота, душевен мир и неземна радост. Взаимното всеопрощение ни дава неимоверни сили, с които да се издигнем над земното и суетното, за да продължим напред и нагоре в стремежа си към светлото и висшето. Такива са истинските плодове на прошката, която Светата Църква ни призовава да търсим и да даваме през всички дни от живота си, но особено днес, когато пред нас е подвигът на Великия пост. Нека истински да се възползваме от предоставената ни възможност, да се очистим взаимно от бремето на гнева, на всяко волно и неволно прегрешение и преобразени чрез банята на покайните сълзи, да встъпим в благословеното време на покаянието, когато ще извървим заедно с Спасителя Христос целия Негов трънлив път до Голгота и кръста, смъртта и гроба, за да можем с чисти сърца да се поздравим и с всепобедното му възкресение. Днес моля за прошка всички вас и пръв от всички прощавам, с надежда да бъдем отечески простени и от всемилостивия и всеопрощаващ Бог, за да бъдем приети от Него като верни чеда в царството на светлината, мира и радостта. Божията любов, великата му милост и всеопрощение да бъдат с всички нас. Леки и спасителни пости. Неофит, патриарх български и митрополит Софийски. Както Негово Светейшество, Софийският митрополит и български патриарх Неофит ни даде пример, така и аз от дълбините на сърцето и душата си искам прошка от всички вас за всяко оскърбление или нещо, което е извършено неправилно, както и прощавам на всички коленопреклонно. Нека Бог по своята велика милост да ни даде прошка за волните и неволни грехове, да се радваме на Неговата милост и снисхождение и в Неговата прегръдка бащинска, отеческа, да се радваме и ние, а и всички, които са около нас. Лек, благодатен и спасителен пост на всички. Амин. Oh.
молитвами святаго владики нашего, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Благодарю.
Божий повели.